Здравейте, аз съм Зара, а вие гледате Music Space TV. До мен са Руди, Дули, Муден и Кукушев, които ще ни разкажат какво им се случи през последната година. Здравейте, момчета, как се чувствате? Много добре. Много добре. Благодаря. Страхотно ми е. Направо ми е си чест. Случиха се много готини неща, като на първо място пуснахме песен, хората я харесаха и пускаме втора, трета. Пускаме разни работи. Като цяла тази година ни беше така да се каже пускаш първа официална. Извиш, в смисъл старта някак си. Добре, дебютна беше, да. А колко време преди това правихте музика? Ми, нека Руди да каже, че той май най-дълъг стаж има в тази игра. Заедно не сме правили преди това. По-отделно сме си правили. Не сме правили, да. Да. А как се събрахте всъщност? Рязко. Колко рязко? Мично стана всичко. Так. По плеймейтски. Да. Един ден решихме и се събрахме. По плеймейтски? Так и по плеймейтски. Това са едни неща, не си гледава. Ритмично по безгрижински. Така ли се казва? Нова дума. По безгрижински се събрахме. Кое беше нещото, което ви зарадва най-много тази година от всичките ви музикални постижения? Ами най-много ни зарадва, че имахме клип, сбъднахме една мечта, пуснахме си нещо по... Направихме песен, която искаха нашите приятели да направи. Ние направихме си клип, заснехме го, забавлявахме се много, като го направихме, пуснахме го. Те почнаха го въртат по телевизията, хората почнаха да забавляват с него. Почнахме да призвикваме усмивки у хората, докато гледат клипа, а това ни беше целта, така че мисля, че сме постигнали и това е най-великото нещо, което сме направили. Аз мога да кажа за разбира се, че може. Кое беше, като отидох на плажа и си слушах моята песен по капанчета. Много беше готово. Цаца и Безгрижи е бейби. Да ви попитам, вие има нещо, планували ли сте да си съставите, сътворите, напишете, направите? Значи наскоро направихме един брейнсторминг, решихме малко да попроменим и стана Руди, Брули, Дюли, Куши и банани. Добре. Руди, Чули, Муден е напушен, това е също една версия. Да, също може и да е Рамен, Стамен, Кьорди и Бунев. Брейнсторминга върви. И защо гледам в микрофона, като говоря, не знам. Може би защо? Той нали ме хваща хубаво? Да. Да, добре. Значи скоро мислим да си измислим име, обаче това е трудно, така че може пак да отнеме време. Искате ли да помолим всички фенове ваши в Music Space да дадат предложение за име? По принцип не е лоша идея, да. И искаме, и същевременно с това не искаме. А защо не искате? Знам. А защо искате? Не мога да споря. Доста биполярно поведение. Във всички ли имате биполярно поведение? Ами в определени моменти всички сме хем така, хем иначе, разбираш? Има си хора и хора. Разбираш. Искам да благодаря на... Хубам. Някога не. Искам да благодаря на всички хора, които са изгледали това интервю цялото. Значи и миналия път така се получи, и сега се получава така. Житейски уроци валят един след друг в това интервю.